За поредна година първи в кампанията се включиха екипа на кметство Шипка. С личен пример и много труд, главните улици на градчето се почистват, тротуарите се въросват, извозват се клони и се освежават парковете. Кметството отправя апел към всички жители на града, собственици на къщи за гости, хотели, заведения за хранене, търговски обекти и учебни заведения да последват примера. За организиране на почистване на прилежащите им площи да се превърне в още по-чисто и приветливо място за живеене, да се развива бизнеса и да растат децата. Всички включили се ще бъдат поощрени, като ще получат мотивиращи отличителни табелки за дома си.